Знаеш ли какво са сенките ни? Ето, както виждате, много често сенките вървят преди нас. Това са нашите чувства, мисли, емоции, образи, всичко, което негативно, което ние проектираме върху останалите. Но просто не можем, не знаем съзнателно как да го свържем с това, което носим у нас. Това, което проектираме негативно в другите, ние го носим в себе си. И добре би било да се справим с този наш проблем. Нека се срещнем с нашите сенки. Да, знам, че е трудно, знам, че много от вас ще ви е страх да го направят или няма да искат поради някакви скрити изгоди. Но ако все пак желаеш да работиш с сенките си и да заживееш спокойно, в лекота и в разбиране на себе си, то иновативните, интуитивни, дълбоко претрансформиращи констелационни терапии, с които се занимавам, са точно за теб. Някъде може да намериш около видеото линк с 4P програмата ми. Разгледай я и те чакам някъде около видеото.